YouTube, аз съм Shadow Gamer и днес ще играя срещу Pro Crazy. Ще го бия на 2 пъти. И започваме. Чакай малко. Чакай. Ф-кик. Чакай. Ф-кик. Pro Crazy. Айде! И започваме! Какво бегаш, аре де? Затова ли снимам, да те видят хората, вижте го какъв е нуб. Какво гадни метеш тия бокуци? Скача Гонзалес! Ама аз него съм тим. Ще идваш ли бе, бъзло? Кажи, че аз съм хакер. Мале, какво като съм с фар? И хора, приби го бой, направо го смачках и той даже и бега. Аре, взимай си айтемите и да чакам. Ти се набъкал си с хелки, ама една не си впуснал. Да, хора, аз съм циганин. Малко храница да зобнем. Така, малко храница да зобнеме. Ела на Warp Nether, че виж, че Гонзалес дойде. О, некъв че се е бъгнал. Аре бе, нема никъде храна, бах ти, жалкия съм. Ида. Добре, отивай, аз отиваме сега, само си купа такова. А не ми бегаш и с мапа. Какво си ударил? Толкова си ги ударил веднага, хора. Warp Nether. Чакай на... Ида. Не си свулка, нали? Ако си свулка... даже инвизибълка ще си слагаш, а? Чай спусна полшенките първо. И камонин, бичес. Абе аз снимам бе, ела тука. Никога не играйте с него 1-1, той е страшен нуб. Аре бе, бий се, нали искаш, ето, айде спукай ме, айде. Аре бе! Аре бий се, поне умри бе, човек. Писна ми от тебе. Бах ти нуба си. Айде, с Богом. Даже... Сад рейч. Сад рейч, куит. Да, ама ако ми скочи половината от факшена... Добре, Гонзалес вече беше там. И последен път игра с него. 1-1, защото ми писна. Ама не пада ми тичиш като кон. Да съм...
Не да ми тичаш като кона, идваш и са млатиме като хора. То му забива се нещо. Warp and... Аре, иде. Ето, верно лаги. Ето. Трето. Играем трето. Трети път играем. И само да си взема полшънки. И отивам да му млата мутрата. Ма той има хора на енда. Чакай, че може си... Но тук няма човек. Полшънки, каквито ми трябват. Ей, като нямам... Аре, взимам от тендър, честа една такава по... Его е Пенелопе, той е тука. Какво ще скачам? Охо, айде. Чао, брат. Тя скача. И ето, гледайте сега как умира. На 3D. На 3D. И айде. ГГ. Нердобой и Пенелопето и пият и с Богом, приятелю мой. И що не написа бързо питове човек? Беги бързо, да не се скочили. Да, Пенелопе скочи. Ти се ти. Избега ли? Левна, нали? Нали си излезнал, нали и бега? И добре хора, тук ще направим едно скачане. Ако скочи някой, нали? И... Той ще го спукам. Да. Давай, Пенелопето скочи, много мраза е така. Аре ще... на LARPP. С фука ли ще ми скачиш? На LARPP сме. О, тя Пенелопето махна ли се? Не, тя е скочила. Ето я Пенелопето, ако си слеп. Ви всички поздравяват YouTube, даже някой пишете, абонирайте се за Shadow Gamer. Един на мусъга ми пише, бе. Ти да мислиш, че ми пише в алчата. Тя човек тази... С кому ще влезна оня гео... И на въз... И на възи... Гео... О, някой го стигна, ще го привя. Ето е Пенелопето. Чакай. Аре, Warpent, аре. Идвай бързо. Ида, айде. Той с какво е? Фиалето ми са. Взор... О, това 2 лега. Не е фул меч. О, и Велиборко е тук. Sharp 3. Far 2. Unbreaking 1. Looting. Той май скочи сега.
И Пенелопе още ли е тука? Да, още е тука. Еми, до 5 минути ако не скочим, дами господа, Айде му скочим на F4, искаш. Аз съм фул. и фулкът си фулка. А Тиш. Долу Филипел, ти им ли е серзо? Не знам. Добре хора, сега ако не скочи никой. Не са ти, аз скачам. Как искаш? О, Васко, ако скочи, му рипам. И на си Васко 6. Айде, скачи, брат. Ти къде си, бе? Не ти, бе. И Васко скочи ли? Ко стана? Никой не скочи. И имам томбола в сървъра. Да, имам томбола за легове и фулка. Ето ги леговете. И никой не е скочил. Дано да ви е харесал. Даже какво ще ви е харесал срещу тосно? Айде пак ги кравам некъде, къде не мога да скачам. На енда? Ей, да. Идва некъде от зайце пием, айде. И дано да ви е харесал клипа или пък той иска още една. Айде, искам още една. Аре, ларп. Ама ако си с фулка я махай. Не, бе. Аха, не си с фулка, даже си с лек мангал мръсен. Айде, нали си много добър, айде. Аре, дай ми фулката, аз взема леговете и фул брадата, да скръш, искаш? Айде. Ай, дай ми една фулка. Ако не им дам, бе. Еми тогава, какво ми се правиш, надърж ми шапката? Абе, ти ми играш от дев, това е респект меча. Сега с очите си бием, нали си много добър, айде. Нищо сме казали с легове, ама как си да е. И хора, ще видя сега на PvP, ако няма, ако скочи някой скачам, ако не... А кой е PvP, бе? И така, на LARP ще скачам. Айде да разкачам те ми. И... така. О, някакъв... Ако ме убиеш с вулка, повече аз Майнкрафт няма да играм. Ма моя сети не е репернат, аре дай ми фулка и ще убия с фулка, искаш? Къде сте факта, къде ми кажеш? Брат, никой няма сега в това PvP. Еми хора, мисля по-късно да направя клип. Сега всички са бъзловци. И дано да ви е харесал клипа. Аз бях Shadow Gamer, тук мен беше Pro Crazy. И абонирайте за мен, харесайте клипа. И до скоро!